Сега вървим за храната. Да ни дадат храна, да ядем. Предположението, че мечката идва от тази посока, върви по тази тясната уличка и отива от тата, четете записа. Малко преди 22 часа мечка се разхожда по улиците на село Бръщен. Звярат минава на метри от прозореца на Емине Карайланск. Жената е с ампутирани крайници и живее на приземен етаж. С съпруга изживяват мигове на истински ужас. Аз видях мечката е там, виж, между двете кащи вратите. И мечката, ама ми се стори мечка е. А на него казвам, какъв да не е някакво куча. И я тук наглядам, за да върви, ама тежки стъпки. Не отворих прозорец. Но близо до вас мина? Да. Я из нас гледам. Той искаше да излезне. Но плашите ли се? Много. Много. Много се оплаши. Я помисли да не ми тракне слапата на прозорето, че тук спим. Отдолу. На първи етаж? Да. И много се изплаших. Прозореца тук, гледаме, точно и тук върви и лекичко, бамничко. Мен беше срада да иде, когато тук беше, защото да не ми се върне и да ми чупи вратата, да влезе, ще я изяде, например. Притеснявахте, че може да влезе вътре? Може, защото това певице до гръма. И идвам тук и гледам лекичко штората, аз няма да гледам. Стои, аз викам мечка и мечката се спре и погледна към прозореца. Жената вика, не дай говори, че тя ще дойде тук, ще изяде. Мечката, но не беше срал от певицето до грама, ако да ни дойде, да напъняли и ще влезне и жената ще я изяде, защото той няма крака, не може да бега. И аз ще рукам помощ, ама аз ще взема да бегам. Тук нагоре? Да, нагоре и навънка към градината. Това е много слабо, певицето. През прозореца може да влезе? Може. Може, защото ако е гладна, може да навлезе и ще За първи път не се случва това нещо. Наблизо има и училище, детска градина. Училището е на 200 метра. Ей го там къде е. Може да го заснемете така. На много близо. И детска има. Ами, като казахме на всички, на кмета, на селото, и той ги предупреди всичките да знаят, че има мечка. Мечката е заснета от охранителни камери. Минути след нея по улицата минават младежи. Никой в Бръщен не помни мечка да е слизала по улиците на селото. Хората са притеснени. Опасно е. Но не знам, някакви мерки трябва да се предприемат. Учителка съм, да, начална учителка. Идвам от рано сутрин. Не сме срещнали, но да си е опасно. Да запазят самообладание, да не правят резки движения. Това, което казваме на хората като цяло. И особено в гората, когато ходят за дърва, за друго. По същия начин да не се бяга, полека да се отстъпва назад и така. Ами ще седнеш и ще седиш мирно и това е. Ако те нападнеш, ще те нападне, какво да правиш? Не сме стари, замисли да бягаш, свършено с теб. Майката му е бягане. Ти не можеш да избягаш на нея. Не можеш да избягаш на нея, ако те подгони. Трябва да отстъпиш. Го дойдят вътре в къщата ще няма да излиза мълка, ако видя на входната врата. Не става, как ще излезеш? Излезеш и отиде. Може и без теб. В селото не е влизала, около селото и идвала е, виждали сме следи, там друго, но в селото не беше влизало до сега. Другото, което е, че тази година много сушава и тяхната храна изглежда в много малки количества и оттам гледат където могат да намерят нещо. В град Доспат от близо месец мечка посещава къщата на семейство Джамбазови на улица Георги Сава Раковски. На този клип мечката се разхожда под терасата, без да се страхува от хората.
Почти всяка нощ животното опустошава дворното място и се изхожда пред къщата. Правила е опити да влиза на първия етаж. Това всяка вечер. Даже мога да ви покажа, имам снимки. Имахме там футиол, направени, обърнала футиола. Обърнала ми на кучетата къщичките. И почва даже тук по стълбите нагоре да се качва по вратата ми, досажда. Тоест влиза в къщата? Да, тук от тази врата, виж как сме вързали, за да не може да дърпа, защото тя дърпа и се отваря и се излиза най-спокойно. Мечката влиза през вратата? Да. От другата страна на прозореца ми се беше облегнала, скъсала я. Имаме едно като мрежа сложено. Махнахме го, сложихме шперплат, за да не може да, защото то е ниско. Колко време продължава този тормоз? То най-малкото 20 дена. Една и съща мечка ли? Сега не мога да ви кажа една и съща ли. Мисля, че не е една и съща мечка. Голяма ли е? Доста голяма. Тук имах тиквички, долу имах фасола, имах малината, капината, цялата отскубнала с корените. Всичко ми е унищожено. То да не посегне на живота и на хора? Ви сега, като няма какво да се храни, това се очаква. Като няма кой да й обърне внимание, оплаквахме се. Ето следите откъде е минавал. Следите са пресни, ето, това има ли, виж? Виж колко ми е прозореца, виж къде е минавал, ето виждаш ли? Къде е минавал? Нищо, какво да правим? Нямаме оръжие, откъде е оръжие? Нямаме. Няма оръжие, влиза си вътре напред, ето виждаш прозореца как е. Не се влиза си, какво ще ти направиш? Нищо, трябва да бягаме ние от нея. Тя се опитала, може би нещо интересно, видяла ли, не знам, опряла ли се, както тя е голяма. Но чухте? Как да не чуме, нали, излеземе, нали, кучетата залаха, нали, излеземе да видим какво става. Оплаши ли се, махна ли се веднага? Та не една вечер, не, даже тук на крушата, виж всичко изпочупено, погледни, какви са погледни. И отгоре гледаме из терасата, даже ще ви покажа как се спи тук под терасата. Спи си? Да. Не й пука? Не й пука въобще. Тук е. Да, легнала се тук и почива си. Има разрешение за отстрел за мечката, която тук е забелязвана на улица Георги Сава Раковски. Но граждани коментират, че мечките са повече от 4-5. На съседната улица Доспадска мечка спряла и под прозореца на Емине Зелева и останала там повече от час. Синът на Емине заснел животното. Мечката беше тук е под наслива, ядеше. На друга улица в град Доспад е видяна друга мечка с малко мече. Той предишния вечер пак комшиите са видели и по-малка бе имал. Имат ябълка под ябълката, търсило ябълки. Тук джанки. От сливата джанки и по земята ги обираше, ядеше. Въобще не бягаше. И двете момчета заснима, и кучетата лад, и въобще не бяга. Небив Ерев срещнал мечето. Това се случва на около 300 метра от сградата на общината. Да, сега го видях на живо мечето. Аз оплаших и с кола, да без тази кола. Назад и нататък. Викам, може тук да и майката. Да кажем, аз за първи път виждам такова животно. Дълго съм виждал, обаче мечка само на телевизията. Мечките са повече от 4-5 тук в района на землището на Доспад. Имаме сигнали, както казах, от село Бръщен, също така и от село Любче на разклона е била забелязвана. Сега непотвърдена информация се коментира сред населението, че тъй като това за първи път се случва тук на територията на общината, че има мечките са дошли от някакъв резерват от съседна Гърция. Ние сме тук в гранична зона през лятото вследствие на някакъв пожар, но това е непотвърдена информация. Според мен основната причина е високата популация на мечката.
тъй като тези кадри, които излизат в интернет пространство и по медиите, са обикновено на млади мечки, които поради високата популация, възрастните, които са териториални животни, прогонват младите 2-годишни мечета и те си търсят прехраната в близо до населените места. Опасно ли е за хората? Това си е диво животно, което навлиза в населените места, при положение, че дори една 2-годишна мечка, тя тежи средно 60-70 кг при заплаха, да, би нанесла щети. И на човек, и на животно, и на имущество. Тоест, според вас не става просто, че климатични условия за засушаване, а просто увеличена популация? Ами това не е последната година, това явление се наблюдава последните години. Появяват се мечки и там, където никога не ги е имало. Вече в полските райони се появиха мечки от няколко години, в община Брезово се появиха, където няма сведения за мечки от над 100 години.